Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Скрибъл, където аз, Турбо Монстърът и Крадеца ще се правим на художници. Не забравяйте, че тази вечер от 20.00 съм наживо в Twitch, а линк към профилът ми там може да откриете долу в описанието. Също така, ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Аз като ви казвам, че монстър е свиня, ви не ми бягате. Готови ли сте? Айде! Къде обясни си? Какво е. Няма да ви обяснявам нищо в момента. Така, лайк! Не, първото беше лайк. Някой бил ли е в Несебър? Ето така е пътя, малко го прецакахме. И ето тук улицата отстрани до пътя. Турбо! Старата е, да. Тя е много стара. Брат, забавих. Yes, yes! Аз написах го! Айде, крадеца изгоря! А е вентилатор, но... А не, как им се казваш и от тия, бе? Не знам как се казват. Той е вентилатор второто, ама... Какво е първото? Охохохо! Изпревари го! Не мога да пиша, почвай да го пиша преди тебе обаче. Естествено, аз пак не го видях. Почвай да пиша преди тебе, Васе, няма какво да ми кажеш. Съжалявам. Охо! Много съм добър! Много съм добър! Чукай го ти гаде. Какво? Давам лайкче! Браво, крадец! Топ! Крадеца много добре го направи! Много трудно ще го издокарам като както си е по принцип. Не, пони, какво е това, бе? Не знам, прилича някакъв учен човек, който се опитва да се качи на вълк. Това има копито. Не, това е такова. Прасенце? Не, никакъв шанс. Турбо се възползва! Браво! Чай да направим опашчицата. Той бе! Опашката с опашката. Монстра се усети! Не! Сериозно ли, монстре? Добре, ти си много зле! Тук имаме една тръба. Това ли е? Чакай малко, бе. Добре, ще дам дизлайк обаче. И тука то стича. Добре. Мале, Турбо, какво взе ти? Пак ли са някакви дълги думи, само на Турбо му се падат такива яки дизлайк? Знам какво е, но не знам думата. С главница, ме, това е първата дума, бе. Правилно ли нарисувано, монстре? Абсолютно. Не! Възглавница въздушен написах. Да му имам да крадеца и гатанките, не е истина просто. Чуй, какво е това, какво в момента? Някакъв шип. Не знам, прилича ми на използван... Яс. О, крадец, какви ги вършиш? Това е молив. Турбо, колко си гаден! Така, сега ще нарисувам нещо изключително лесно, което предполагам всички ще познаят. Изчакайте, да дори не съм започнал. Така... Всъщност, това тук не ни е нужно и трябва да го премахнем. Добре, и сега започваме с същинската част. Така... Това ще го запълним. Тук ще сложим... Нещо, което по принцип седи. След което имаме такова от тази страна. И така, чакай, че нещо, това не ми харесва. И така, дами и господа, един от тези предмети е думата. Не! Yes! Yes! Турбо! Браво! Браво! Мезета. На някому се яде. И на мене ми се яде. Гладен. Така. И стигаме до същността. Аз това даже го имах да го избирам, ама не го избрах. Миналата игра. Не, това не е честно! Пепел! Не ми харесва. Не, крадец. Крадец!
Направи перки плавници, бе! Какво е това? Брат, не знам. Абе брат, съм научен къде. Не знам как изглежда тази риба. Ако не беше единствената риба, която е... Не единствената, ама ако не беше най-популярната риба, която е с две думи, нямаше да се сетя. Въобще не изглежда по този начин. Абсолютно да. Ама... Е, аз как да го позная? Риба тон! По-дълг. Ох... Вие не заслужавате сега да се старая. Това е човек... Който се усмихва... Този човек ще държи... Лад, чакай де! Ще държи маршмеллоу. Ще бати маршмеллоу. Чакай, ще го запълня този маршмеллоу. Е, не. Не. Добре, така. Това се ти си юзлес. Връщаме се към основното. Махни му зеленкото. Аз измислих какво ще нарисувам, дори да няма нищо общо с това. Може малко жълто. Добре, готово. Какво е това, бе? Огнище, да ти имам огнището. Е, имай го! Yes, бе. Ааа, стига да е! Лимонада! Човек! Точно за лимонада ще си помисля! Безплатна лимонада. Аз как си помислих? Кой в България дава безплатна лимонада? Къде да знам, бе? А ти си в Англия, нямаш оправдание. Гледал си детски, предполагам. Синьо нещо по ръката. Извънземие. Съгласен съм. Той как позна? Как и ти позна? Да. Ох. Този да не замеря това човече с другото с чин. Добре де. Монстъре! Този днес има голям късмет. О, добре. Познах. Ами, Турбо, при тебе са минали тези моменти. Може би не си ги спомняш. Окей, мой ред е да ви изненадам. Ще започна с... Къща. По-малка къща. Покрив. Още един покрив. Хоп. Чакайте тук да го хванем ето така, за да не излезе. Сега ще боядисаме покрива в червено. Опа, чакайте, че направих малка грешка, нищо. Така, а, не оставя. Човек, не знам как му се казваше на това. Чакай. Не. Слагаме врата, прозорец, врата, прозорец, врата, без прозорец. След което имаме облаци. Вали. Много вали, мале, удавиха се хората. Тук има антена. Ето такава, като по филмите. Бум. Чакай да го отсвета това. Ето така. И... Тук ще направя още облаци. Защо третата къща няма прозорец? Ами, защото без прозорец е много ниска. И вали, и още вали, ама много вали. Нещо, 100% е нещо в Англия. А. Така и много вали. Чакайте, това не го добоядисах. Така. Понеже ми е скучно. Ох, и тая къща ще я ударя. Ето така. Нека гори тази къща. А защо не ми дава да го запълня? Чудесно. Не, самата дума е объркана между другото. Как е написана? Ами... Стига, бе. Думата е сбъркана. Аз чак сега забелязах. Е, няма да ти кажем. Оставете го най-отдолу. Чакай, Мълния, не се ли пише с И също? С И се пише, естествено. Но защо? Аз видях Мълния, обаче не забелязах чието липсва и си викам, нали, сега вече към края си викам, той монстъра написа Мълния, защо не му го зачете? Не е дух. Охо! Йес! Отново! Макс точки за мен! Удри! Добре, честно казано, това нямам идея как ще ви го нарисувам. Е, човек, колко яко ви го направих! Не мога да повярвам.
А. Единствено трябва да познаете. Браво на монстъра! Ама не, той е първи! Ааа, монстъре! Гад! Ама не си го направил, ама никак добре, Васе. Ама човек! Е, какво трябва да е това, бе? Как мога да нарисувам такова нещо? Аз да не съм художник тука, Пикасо. А накрая го няма, ама... Има го! Аз го гледам от интернет! Хайде, бе, даже ви го написах. Готово! Готово! О, монстъра наистина го е написал. Ако четете китайски, ще разпознаете какво е написал. Идваме да се откажа от вашите рисунки. На проми идва да се откажа. Човек. 10 секунди! Yes, yes, ще спечеля! Само аз, само аз. Не, крадец! Yes. Как бе? Е, това няма шанс да се сетим за толкова време. Кука! Абе, ти няма нарисува до последния момент турбо, не, не, не. Това не се брои, човек. Не може. Е, как да не се брои? Крадец, какво опозна? Еми, мисли абе, позитивно абе, сега. Какво, бе? Виж крадеца къде? Рибар, риба, кука. Не ми пука. Да бе, да. Не е обир друг път. Оооо! Добре. Тук не, научкането няма, спечели. А, монстра последен! Йес, това да се чува! Кво е това, бе? Имаш 10 секунди. Хайде, изтичайте по-бързо! По-бързо! Ако да си успечели, аз лепим. Тиче, тече, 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 тече. Не! Турбо! Турбо! Тече, мате! Добре. Yes! Кръв написах и съм сигурен. Няма. Не. Няма кръв, не си написал. Тава си умемина. Това нуб, дето не позна нищо. Я, сега ще видите вие. Сега ще видите дали ще познаете моята дума. Бат, аз ги правя възможно най-добри. Не, не, най-ужасни ги правиш. Отвратителни са крадец. Гвин. Кво това, бе? И аз те изпреварих. Не е зомби крокодил това. Чакай, това не трябва да го има. Това не е мечка. Не е не. Гвин. Това трябва да е, това е катерица. О, Турбо. Ти колко си лош. Ти колко си лош само. Зъбите издават, определено. Определено зъбите издават. Как се наричаш, бе? Зъбите издават. Как се наричаш това? Много, много добре си нарисувал зъбите, определено. А! Който е гледал ледена епоха... Да напиша живот, между другото. Живот. Те можеш тя да го напиша, човек. Не трябва да ти намалява времето, като не си, като някой друг го е познал. О! Добре! О! Кой съм аз подред? Втори. Не, но... бе, човек. Вече съм първи! Вече съм първи! Преди финала ще лефна, ако не спечеля. Няма да лефнеш. Ти нищо не направи до края. Как си такова не знам. Как си въобще на първо място? Тихо. Аз всичко ти познавам до сега, докато ти не почнеш да рисуваш като някакъв с една ръка. Аз се сетих. А. Яйца? Не са яйца, не е кора. И аз го написах. О, Турбо! Какъв бейтър си! О, айде, първото място вече ми е сигурно! Да бе, Турбо всеки път го прави това, аз няма повече. Турбо на ручно дава победа. Логично, мисли логично! Не логично, не е логично. Абсолютно логично е това. Ки снася директно в опаковка. Добре, добре, сега ще видите като го нарисувам аз пленте секунда. Да, да, пет букви. Бе, представя се, че тук има дъгвета още. Дислайките са правилни. Крадец, отчаиваш ме! Нарисува гора, след това я изтри и сега правиш... Никаква идея си нямам. Нито пак аз. Това пак е някаква фея. Какво е това? Това прилича на риба, която е изкочила от вода. Добре, няма, аз отказвам се от него, човек, заради него и ти печелиш. Това ми прилича на болна русалка. Оля? Това е езеро. Замръзнало езеро. Замръзнало езеро. И отвътре какво? Замръзнало езеро. Това отзаде гора.
Човек, ти добре ли си? Нещо, нещо крадеца ме плаши. Какво? Е йети! Йети. Човек, човек, това ако е йети, аз съм пирон! Всичко ми даваше какво общо има човек? Езеро? Йети, какво общо има с езерото, като йети се среща в планината? Да! И защо е толкова слабо и без козина? Тук си правим една масичка. Ще направим една картина ето тук. Няма да бъде красива. След което ще сложа един диван. Ето тук. Чакай де. Ето, ето. Диван. Зоблен диван. Не сте ли виждали? Браво на Турбо, който играе House Flipper! Само така. Диванът ще го направя в син цвят от тази страна. Пък тук с лилаво. О, колко яко стана. Тук ще сложа един зелен килим. И... Служи един шкаф от другата страна. Чакай. Добре, всеки дневна хол. Няма време. Не бе, 4 секунди. Шкаф. Тя не могат да рисуват. Е! Гардероб ли е това? Не, мебели. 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 Добре, от кога картината е мебел? Ама чакай, тя беше за примамка. Трубо позна. Как? Ми, за съжаление. О, Турбо го гледа, да! Браво, монстър е, това е уникално! Крадец е най-малък и не го знае! Крадец, разочарован съм от теб! А, позна го! Малко саднат Спонжбоб. Бях готов да заглуша и да напсувам някой. Това трябва да бъде... О, добре! Добре! Не, защо той краде царя се ти се, бе? Така... Тук може една картина да закачим. Ех, на Васето картината направи. Мютвам се. Той ще псува. Абсолютно същата картина. Още... Не, не изпуснем. Крадеца няма да познае, той ще остане последен. Миналият път се бори за първото място, а сега... да. Васе ще те мина, не ми пука. Няма да ми минеш. Крадец ти се пуш, но... Леле, не мога повярвам. Какво му е на това на крака, бе? Инвалид ли е това, какво е? Не, не просто. Добре, добре! Първи съм! Първи съм! Долу, монстъра! Долу! Добре, чук, Васе, в друг начин, как да го нарисувам? Ами така е, така е, така е, много добре си го направил. Така, започвам с най-любимото нещо. Започна крадеца много добре с онзи, нали, огнения дъх. Така... Ползвай малко цвят, бе. Тук имаме една огромна врата. Така... Тук се мушка ключа. Трябва да направя дръжка. Ето така. Това ще го запълня. Монстричето познава, това не ми харесва. Ще го боятисам. Ще направя един ключ. Защо си написал клячалка? Защото не знам къде е YouTube, докато го видя къде е и написах я. Добре, готов съм. С Богом. Абе, готов е тоя. Никакъв шанс. Турбо, какво е това? Не! Крадец! Знаеш какво? Какво? Нищо. Кой позна? Това. Крадеца! Ти дори не знаеш какво рисувам. Вече е фейл. Няма и да разберем, сигурен съм. Не, това е олигофрен. Това е някаква риба, човек. Абе, кутия, бе? Плужик. Плужик. Не, това не е... Крадец! О-о-о-о-о-о-о! Добре! Айде! Няма да игра повече. Затвърдих си първото място! Монстъра няма да познае! Какво е това, бе? Летец! Крадец, само ти кажа, че на самолета крилата са в другата посока. Да! Интересно как ли ти са обърнати крила? Какво е това? Какво се казваш? Не, това го знам, какво е човек. Не. Сетих се! Кажете ми как се казва. И аз се сетих! Сетих се. Готово! Не.
Монстра ме изкефи. Кърнеца ме изпревари, защото ме видя какво написах. Заради кърнеца не мога да позная едно нещо. Ей го, гледай го. Гледай го, бе, човек. Правиш, бе, кърнеца. Какво е това, бе? Кажи ми как да го позная. Дори да го напиша, не мога да го позная. Човек, това е някакъв диван, който... Не, диван, половин диван. Не. Нещата, които ще му се вкарат обратно. Това си го нарисува като бели дубове, крадец. Никой не познавам. Покажа! Органи! Орган. Да. Добре. Сега ще нарисувам една много готина картина. Ето така... Ще направя... Едно... Дърво... Ето... Така... Уии! След което ще му добавим листенца, ще добавим син фон, така... Ще направим едно огромно слънчице и... Нека му добавим дори и лъчи, ето така... Ще нарисуваме един усмихнат човек. И сега е време да опропастим цялата рисунка. А! Браво, не, на Турбо. Не, не, Турбо. Да. Турбо. И така, дами и господа, монстъра, довиждане. Крадеца и също. Да, то заради крадеца, той ме предсака. Заради него не съм първи. Абе, я... Да прави като хората. Мале, беше наистина напечено, но все пак успях да се изкача до първото място. Надявам се път да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай!